И здравейте, приятели! Аз съм Jux Place и това е един клип, в който ще ви кажа, че отново започвам да снимам. Мисъл, не бях снимал от, да кажем, месец и нещо. И съжалявам, ако на някой му пука защо. И така, това е много съжалявам тук, реших тук да започна. Не снимам какво, нищо правилно. И да, това е, което иска да ви кажа, че може да почвам да снимам и очаквайте много фан моменти, може някоя текет оцеляване да завъртим, може само оцеляване, може хардкор оцеляване и защо ще снимам на всякакви игри този път, ще снимам да кажем ще видим на какво да снимаме. Може на Мафия 2 да поцъкаме, защото не съм играл. На FIFA може да цъкаме, да снимаме. И да. Това е което исках да ви кажа. И да. И да, отново почвам да снимам и това ще изкомент, пъснам прекалено дълъг и очаквайте епизоди. Чао!